Победители в кампанията «Гората за децата» са малчуганите от група Мечопух на целодневна детска градина Кончеви Хругонче, които събраха и предадоха за рециклиране 1510 кг хартия. Втори са трети Б клас на средно общообразователно училище Йоан Екзарх с 1332 кг и трети шести Б клас в средно общообразователно училище Панайот Волов с 470 кг предадена хартия. Всичките получиха и предметни колективни награди. Награждаването се проведе в навечерието на Световния ден на околната среда. Мотото на инициативата е за живота на дивите животни. Силвия Станчева от Шуменската екоинспекция направи презентация на тема незаконна търговия с защитени животински и растителни видове. Групите, които най-вече са злоупотребява с тях и са... Такива, които се търгува с тях, са живите животни, от които най-много са влечуги, например костенурки, хамелеони, варани, както папагали и други хищни птици, маймуни и отровни жаби. Сред растенията това са орхидеите и кактусите, а има и части и дивергенти, това са хайвер, медицински продукти, слонова кост, змийски кожи и други продукти. Момичетата от агенция Фаворит дефилираха с ръчно изрисувани тениски на екологична тематика, а победителите от група Мечопух изпълниха народен танц.